вече стартираха продажбите на горещата S-версия на Audi Q8. Тя има много по-агресивен дизайн на екстериора и по-различен аеродинамичен пакет. Предната част излъчва мощ с гледащите доста сърдито светодиодни фарове, с мощната решетка пред радиатора и стилната предна броня с няколко секции с отвори за въздух. При поглед отстрани впечатление правят масивни арки на калниците, купеобразен покрив, елегантни странични линии и 21-цолови джанти с особен дизайн. Отзад има ефектни стоп светлини, съединени с тънка лента от светодиоди, компактен спойлер и мощна броня с два двойни накрайника на изпускателната система. Audi SQ8 е дълъг 4 м 97 см, широк 2 м и висок 1 м 71 см. Между осието е 2 м и 99 см. Обемът на багажника е от 605 до 1755 литра. Собствената маса на автомобила е 2,4 тона. Audi SQ8 е построен върху фирмената платформа MLB и има независимо пневматично окачване, което има електронно управляеми амортисьори и стабилизатори за напречна устойчивост. Възможността да се увеличава клиренсът до 254 мм позволява движение дори извън пътя. Кормилното управление е с електроусилвател с променливо предавателно число. Спирачките са с карбонови керамичен дискове и оцветени в червено спирачен супорт. В салона на Audi SQ8 цари технологичен разкош. Седалките с емблеми S върху облегалките са тапицирани с алкантара и естествена кожа и имат ясно изразени странични опори. Монтирани са електронастройки и системи за отопление и вентилация. Мултифункционалният волан е скосен в долната си част. Ролята на табло с уреди изпълнява 12,3-инчов цветен екран с висока резолюция. По средата на таблото е монтиран 10,1-инчов екран на модерната мултимедия, а под него има 8,6-инчов тъчскрин за управляване на климатика. Върху масивния централен тунел са монтирани с електрод за управляване на автоматичната скорост на кутия и бутонът за задействане на ръчната спирачка. Между седалките има широк подлакътник, под който има дълбок бокс за дребни предмети. Върху педалите и праговете има метални апликации. На втория ред седалки има достатъчно място, но обособените места са две. А и високият тунел на трансмисията ще накара третия човек да се чувства малко некомфортно. За разлика от стандартното Audi Q8, което се предлага с избор от 3 агрегата, при версия S е заложено само на един 4 литров V8 дизел, който има два класически турбокомпресора и един 48 волтов електрически компресор. 8 кВт стартер генератор, работещ също с напрежение 48 волта, е свързан с рема към основния агрегат. Той помага при първоначално ускоряване и после изпълнява командите на системата Start-Stop. Електричеството за компресора и стартер-генератора се осигурява от литиево-ионна акумулаторна батерия, монтирана в багажника. Максималната мощност от 435 конски сили и максималният въртящ момент от 900 Нм
преминават през 8 степен автоматична трансмисия на ZF и се оправят към 4-те колела с помощта на фирмена система Quattro. Централният диференциал Торсен разпределя въртящия момент между предния и задния мост в съотношение 40 към 60. Audi SQ8 се ускорява от 0 до 100 за 4,8 секунди. Максималната скорост е електронно ограничена на 250 км в час.